И така, да се надяваме, това е последната серия от видео инструкции за ръчкане на влахи, новия сайт. И ето сега сме в страницата Доброволци, това е английската, но тя си има и български еквивалент. И ето тази удивителна е просто тук, защото няма снимки в албума Доброволци, но той е закачен тук. И тук ще се появяват доброволците като квадратни картинчици с техните физиономии, на които като се кликаш и да се отварят по-големи картинки. Този параграф тук отгоре може да си се сменя, да се дописва, да си се прави колкото си иска, но просто това тук трябва да си стои, за да се появят тук доброволците. Сега да се върнем на галерията. Да. Последно обяснявах как тук има галерии и албуми. Галерията е колекция от снимки, както е в случая колекция от снимките на доброволците. За съжаление имаме само една такава галерия. А албумът е колекция от галерии. Ето сега може да направим един нов албум. Този албум главен. Да, добре, това всъщност даже излишно. Махам го. По-скоро ето тук албум 1.1 направо го изтривам. Този албум главен не трябва да се трие. Този албум, в него ще се слагат всички галерии, които искаме да покажем в страницата галерия при нас. Този албум, ето например, сега просто да покажа как работи, избираме. Той сега е избран. И можем тази галерия доброволци да го дръпнем и да го плёкнем ето тук в албума главен. В момента вече тази галерия е част от албума главен. Ние може да добавим и други галерии. По този начин те се събират в него и в страницата в страницата галерия, където е закачен този албум, галериите ще се виждат ще могат да се виждат и да се отварят и да се разглеждат техните снимки. Това в момента е нагласено и закачено и просто не трябва да се... Ето сега да отида да ги видя сега къде са тия галерии. Просто не трябва да се разбутва, ами да просто си добавят галерии и снимки и тези нови галерии да се закачат в албума Main. И оттам нататък всичко от само себе си ще си бачка. Ето тук се вижда тази удивителна, което просто в случая значи, че нищо няма в тази галерия, но тя е тук закачена и ако почнем да качваме неща, те ще се появяват в тези страници. Добре, сега идваме към по-сложната част, която вече е по-администраторска. Това са widgets, джаджи. Те наречените джаджи. В самият сайт има няколко места, където могат да се закачат тъй наречените джаджи. В случая едно място ето тук от дясно на екрана, другото е тук долу, в футъра, тъй наречения футър. Тук могат да закачат различни неща. Ето сега, тук съм закачил търсачка. Закачил съм картинка с линк към живи места. Закачил съм събитията, предстоящите събития, които изчезват и се скриват, когато няма предстоящи. Закачил съм и новините, последните няколко новини тук се виждат. Съответно и Facebook бутон. Тук долу има някои основни страници за бърза навигация. Архив от новините по месеци. Контакти. Този телефон ще си го смените. Мейла е картинка. Мейла имитира текст, но всъщност е сканиран текст и картинка, защото не е хубаво да се слага гол мейл в уебсайтовете, защото роботчетата, на спамаджиите, които обикалят сайтовете, събират мейли и тези мейли влизат в техните списъци и оттам нататък вече постоянно ще се получават спам. Затова съм го закачил картинка, да не може да се извлече толкова лесно. И тук са лога. Сега в случая съм плёкнал каквито съм намерил. За да работят добре е хубаво тези лога да са на прозрачен фон, картинките, и еднакво големи.
И даже и да не са на прозрачен фон, е хубаво да са еднакво големи като размер, за да изглежда като такова едно хубаво монолитно местенце за луга, да няма някакви кривини много големи. И ето сега тук ще видим за какво става въпрос. Right sidebar, десен сайдбар. Ето това нещо тук отдясно. Тук съм закачил всяка джаджа съм закачил по два пъти заради английската и българската версия. Ето това е Search. Като го отворим, можем да разгледаме за какво става въпрос. Той е на всички езици. Всички езици работи Search, защото в него няма никакви надписи. Няма български и английски, то си е просто едно поле, в което въвеждаш текст. Той е един текст. Тук това е всъщност картинката с линкът към адресът на aliveplaces.org. Това ми предполагам няма да ви се налага да го пипате. Но това е HTML. Все пак трябва да се поназнайва нещичко за HTML. Тук също е за всички езици, български и английски. Затварям. Така, след това следват предстоящите събития. Това е на българския вариант. Това е английския вариант. Българския вариант е показано български. Това значи, че тази джаджа се появи само когато е българският вариант на сайта, а тази само когато е английският вариант на сайта. Както казах в предишните епизоди, в случая събитията са си все на един същи език, но най-малкото заради ето тази заглавка, най-малкото заради ето това нещо. Тук са две такива джаджи. И по същия начин са и новините, които се настройват колко новини да са, нали, защото не може всички, ще стане много в един момент. И текстът и на Фейсбукът, който това също е HTML, код взет от Facebook, който дава тази функционалност с лайк бутона. И тук единствено, нали, на български за българския вариант и на английски заради английският вариант. Този код тук е един и същ. Футъра. Футъра пак всичко е по два пъти. Българското меню, английското. Архив. Български, английски. Само заради този надпис. И заради ето това. Тук показва, в този архив ще се показват българските статии, в другия архив ще се показват английските статии. Текст. Този текст са контактите. Контактите са еднакви, единствено заради надписа контакти има български и английски вариант. Трябва да си четат винаги и двата. И ето това са футърите, които са малко по-специфични. Ето сега отиваме да обсъдим това футърите. Не футърите, имайте контент блок футър логос. За да ги покажа тях ползвам типът контент блок. Това е на определен вид нещо. Вид пост. В контент блок също ползвам това тук е ето в началото това ето този текст е закачен ето тук Home White Block. Това си е винаги тук. То винаги се появява тук и въпросът е от нас зависи какво ще му закачим. В случая сме закачили кратко описание или Short Welcome Description. Български и английски. А това са трите кутийки. Ето тези три кутийки. Които са съответно българските кутийки и английските кутийки. Ето английската кутийка си е написано, че се ползва само за английски. Откъде идват тези кутийки? Тези кутийки са ето тук. Content Blocks. Ето ги. Логотата. Логотата са просто закачени логота в поста. Това си е просто един пост. Като новина, като страница. Носи от специален тип. Закачени са му логотата и нищо повече. Останалите също могат да закачат логота, могат да си само текст. Това си зависи изцяло от нас. Ето тук в случая е само текст. След като вече ги имаме ние тези, така да се каже, кутийки с информация, ние ползваме ето тези площи, които преди малко показахме, за да решим просто къде да се закачат
къде да ги закачим и да ги покажем. Тези площи са тук, за да давам възможност да закачаме някакви неща. Ако искаме, може да добавим календар. Сега аз не мога да гарантирам какво ще се случи, защото не съм предвидил да добавям трето нещо там, но можем да погледнем. Да видим какво ще се получи. Ето, отдолу се появи някакъв календар с събитията, които предстоят. Нали, не е много подравнено, малко грозно, защото просто аз съм предвидил да се появява тук нещо. Но това все пак е някаква възможност и в случай, че решите да го ползвате, просто бихме могли да го нагласим. А сега го махам. Така се маха delete. Home blocks. Ето тези три кутийки. Бихме могли да добавим и нещо четвърто. Какво може да е то? Search. Натискаме Search. Казваме му да обяви го в Home blocks widget. И то се добавя ето тук най-долу. При другите кутийки. И сега отиваме и виждаме какво се случва. При трите кутийки отдолу се появи четвърта, която е търсенето. Малко е недодялано, не е донагласено, но идеята е това. Същото и с тези тук сайдбари, където може да се закачат различни неща. Естествено триъгъл това. Това са тъй наречените джаджи. Всички тези неща са джаджи, които могат да се закачат в тези 4 площи, които съм предвидил предварително и които съм ги разпределил на сайта и които си работят. Естествено, не всяко, закачайки го в някои от тези места, може да изглежда добре, но някои може да изглеждат и зле. И сега просто трябва да се нагласят, като знаем какво искаме да направим. И сега вече остава тук малко време, понеже не искам да правя поредното такова. Отивам направо на последното важно нещо, менюта. Менюто са предварително определени като брой и като място. Това, което тук в административното може да се направи е да се добавят страници. Ето тук, каквато искаш страница. Постове, новини, намек, проекти, ако искаме. Каквото искаме добавяме към тези менюта. И можем да им направим такова иерархия. Ето има 4 менюта, просто те на практика са 2, но са 2 по 2 български и английски. Това е главното меню, ето българското главно меню. Select, избираме го. В него са тези страници. Тези по-навътре са просто иерархични на тяхното догоре. Ето това училище. Всичко става сместене. Мога да го преместя. И то сега стана иерархично екип. И това нещо веднага може да се види. Само че трябва да му кажа Save. Това нещо веднага може да се види в самия сайт, като го обновим. Екип не сработи, тъй като не съм предвидил да има поредното вложено меню тук. Просто не съм предвидил да има трето ниво на влагане. Но ако хванем училището и го дръпнем ето тук, то ще се появи начело на менюто, най-отпред и на първа линия. Ето го, училището дойде най-отпред, а вече за нас няма училище. Ето по този начин могат да се добавят и да се разместват. Аз си го връщам обратно. Да се добавят и доместват всякакви видове публикации, дали са страници, дали са новини и такива. В случая менюта сме ги нагласили по задания, така че може би няма да се налага тук да се ръчка. Освен при някакъв крайен случай, ако нещо решим да направим някакви сериозни промени. Съответно, има меню и за английската версия, което отделно трябва да се прави и там съответно да се добави английската страница, която съответства на българската страница. Мисля, че с това изчерпваме като цяло това, което ще ви трябва в началото за този сайт. Благодаря за вниманието.